етап. Вирусът е разнороден, вече омикрона е в нашата страна. Голяма част от последните секвенирания преди месец и половина в Националния център вируси, които са в страната, се оказаха XBB вариант. Извинявам се, вариант. Ядох разни ядки. Да, не е добър. Влезе в криво гърло. В кръга на шегата да не сте хванали и вие някой вирус. Някой коронавирус. Значи, като те фане коронавируса, първо те заболява гърло. Събуждаш се сутринта, като преглътнеш, имаш чувство, че някой ти е сложил на носоглътката пясък. То е, за разлика от